Здравейте! Започва поредното русенско издание на Знание БГ. Акцентите днес са свързани с думата артистизъм. Всяка творческа дейност може да достигне прага на изкуството, когато има талант и, разбира се, много труд. Ексцентричният американски музикант и композитор Франк Запа казва: изкуството е да направиш нещо от нищото и да го продадеш. Има много примери за обратното. Гениални творци са си отивали от този свят бедни и непризнати. Например, Ван Гог, чието картини, както знаете, днес са сред най-скъпите на света. Но това е друга тема. А в това издание ще ви срещнем с ученици, които не се страхуват да мечтаят и да осъществяват мечтите си. Ето какво сме подготвили. Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов. Перспективи пред хората, които не изневеряват на таланта си. Биопатрони с семена. Или как ученици от Русенската математическа гимназия създават приложим иновативен екопродукт. Преди финалите на състезанието най-добър млад строител. Кои са първенците в предпоследния кръг в Русе? Ден на отворените врати в Русенското средно училище Йордан Йовков. Инициативи за запознаване с училището и срещи с родители. Да се пребориш за званията най-добър готвач и най-добър сервитьор. Състезание за профилираните училища и паралелки по туризъм. А сега казвам добре дошла на първия гост в нашето предаване, госпожа Мария Доканова, директор на Националното училище по изкуствата, професор Веселин Стоянов. Скоро на 20 април имахте патронен празник. Как го отбелязахте? И да припомним за тези, които не знаят за личността на професор Веселин Стоянов. Да, отбелязахме преди няколко дни 61-та годишнина на училището и 119 годишнината от рождението на Веселин Стоянов. Веселин Стоянов е един от най-ярките български композитори, диригенти, педагози от второто поколение композитори, който е направил изключително много за българската композиторска школа, както и за педагогическата. Бил е дълго време ректор на консерваторията. Едно име, което с много голяма гордост носим. Първо посрещнахме празника в аванс на 14 април с много голям концерт с оркестъра на Държавна опера Русе. На него бяха солисти ученици от училището. Нещо повече, ученици от училището бяха и на пултовете заедно до вече порасналите ни ученици. Диригент на концерта беше наш възпитаник Димитър Косев, випуск 2011. И нещо, което така е много впечатляващо, сложихме финалните клавиши на най-трудната и най-дълга кампания в историята на училището. Това е кампанията Талант без граници за подновяване на музикалните инструменти в училището. Изключително сме благодарни на всички фондации, меценати, бивши настоящи възпитаници, дарители, благодарение на които имаме, повярвайте, най-добрата база за клавирни инструменти в България. Безкрайно много можете да разказвате за това училище и то е лесно, защото имате безкрайно много големи примери, истински светила, таланти, които са излезли. Нямаме време да ги изброим всичките. Димитър Косев беше само един от тези, които споменахте. Добре, да погледнем към училището и към учебния процес. Резонният въпрос днес, предизвикателствата на трудното време. Как се справяте с вашата специфична дейност? Още миналата учебна година, когато бяхме поставени пред тези екстремни, то от друга дума не можем да намерим обстоятелства, направихме план и още през лятото на 2020 създадохме училищна облачна платформа. Това е една платформа, която дава възможност за синхронно провеждане в електронна среда на часовете, за много бърза и безопасна комуникация с всички членове на училищната общност и даже възможности за много интересни ресурси и инструменти. И обучихме учителите да работят с нея. Да, това е оптималното, което можем да създадем. Но предполагам, че ще ме питате как се учи изкуство дистанционно. Изключително трудно, но по принуда се учи. И аз съм изключително благодарна на много от учителите, които за тях беше много голямо предизвикателство, независимо от това постигнаха тези награди и резултати и въобще работа, защото в настоящата ситуация все пак тази платформа ни дава възможност и шанс да държим учениците в кондиция и да проверяваме какво
са направили в домашна среда. За голяма радост, неколкократно Министерството на здравеопазването разреши провеждането в реална среда на индивидуалните практически часове. И сега сме в този режим и много се молим това да не се променя до края на учебната година, защото всички видове изпити просто буквално чукат на вратата. Приема, специалностите, интересите, всичко събирам в един въпрос, да, защото нямаме много време да разкажем за това. Ами, приема е в същите специалности, в които беше и миналата година, които и досега. Първо ни смятаме, че сме направили един много добре функциониращ пакет от специалности. Можем да ги припомним, госпожа Токамо, за тези, които не знаят. Да. Те са три сфери. Класически танц, български танци, класически музикални инструменти, класическо народно и джаз и поп пеене, актьорско майсторство. Изобразително изкуство. Изобразително изкуство, рекламна графика. Така, това е един много добре действащ и функциониращ пакет, така че и тази година предлагаме същите специалности на нашите кандидати. Миналата година имаше много голям интерес, този интерес забелязваме и сега. Кандидатите за вече приключилите изпити за първи клас, наистина имаме шанс да избираме и да най-добрите да тръгнат по своя път в изкуството. Следващия етап е края на юни, когато кандидатите за 5 и 8 клас ще се състезават в сферата на тези изкуства. Някои хора питат, разширяваме ли специалностите. Не, за сега смятаме, че този пакет е изключително добре функционираща и базата по никакъв начин не предполага каквото и да било разширяване, защото вече сме използвали всичките и възможности. Изключително специфична е вашата сфера, сферата на изкуствата. Как стимулирате децата и как им давате увереност, че има бъдеще за тях? И на родителите, разбира се. Защото виждаме, че живеем във време, в което много от изкуствата, за съжаление, са низвергнати. Стимулирането на децата е най-важният момент. Мотивацията на родители и на деца. Намираме различни начини. Концерти, спектакли, изяви, конкурси, награди, свързани с и най-малките изяви, представяне на електронна платформа, създаване на възможностите да участват в проекти. Тази година е нещо изключително ново в надграждането на тяхната квалификация. Например, участието ни в два много големи проекта по програмата Еразъм Плюс с партньори от 10 държави и вече имаме сертификати, които учениците са получили за прекрасното ни представяне на определен етап от тези проекти. Има ли интерес тази година? Как е приема за първи клас? Ами, надявам се най-добрите да са избрани и да са спечелили, защото вече за втора година, не само тази, имаме изключително голям интерес за начален курс, за първи клас, изключително голям интерес с ясното съзнание от наша страна, че първо имаме изключителни специалисти и второ, обучението в начален курс е на много високо ниво, съчетано с изяви от различен творчески характер. Благодаря ви. Успехи на Националното училище по изкуствата. Благодаря за този разговор. А ние сега продължаваме с репортаж за осъществяването на иновативна идея. Ученици от Русенската математическа гимназия са създали учебната компания Biohunting. С нея разработват иновативен продукт – биопатрони с семена. С тях ще се залесяват, представете си, гори. Ние сме Biohunting и изобретихме биопатрон. Идеята за изобретението се зародила в съзнанието на младите математици, докато се занимавали с екологични проблеми. Това е патрон, с който по много лесен начин могат да се засаждат горите, също така от растенията, които поникват, може да се подхранва дивеча. Най-голямата трудност беше балистичните характеристики, тъй като при патроните се получава налягане и температура. Най-голямата трудност беше да се преборим с тази температура. За целта използвахме след края на проучванията тресряща боя и успяхме да проследим къде падат семената, за да сме сигурни, че са напълно невредими и има шанс да поникнат. Вие сте създали една учебна компания. Доколко тя може да се реализира в една пазарна среда? Тъй като нашия продукт е нов, иновативен и неповторим, е сериозно конкурентен. Аз като цяло отговарям за дигиталния маркетинг и измислих дизайна на кутията. Също помагах за поручването в кои държави, дали е позволено и разрешено да се изстрелват патрони.
и като цяло работихме всички заедно като екипи, много се сплотихме за изработката на този прототип. Със сигурност беше трудно за осъществяване, но има ли желание, винаги се намира и начин. След като направихме самостоятелно проучване, работихме заедно с Ловното и рибарско дружество, говорихме с тях, говорихме с много специалисти по темата, които много ни помогнаха с реализацията на нашия прототип. Биопатрон може да бъде патентован и да остане патент единствено на биохан. Ловът е хоби, което много хора практикуват. Животните така или иначе се убиват. Ние не насърчаваме, не сме и против това. Целта е да превърнем това хоби в нещо по-добро за природата. Сега на осмокласниците им предстои да се преборят с конкурентни отбори от цялата страна. Ако това стане, те ще представят страната ни на евроквалификациите за иновации. Успех на биохантинг. Сега ще ви срещнем с момичета и момчета, които също търсят практическо приложение на знанията и уменията си. Над 20 младежи от 4 областни града участваха в регионалното състезание «Най-добър млад строител в Русе». Техен домакин бе гимназията по строителство, архитектура и геодезия. В този кръг от оспорваната надпревара на първите места се класираха учениците от Русе и Силистра. Дисциплините, в които се състезаваха младежите от 10 до 12 клас, бяха зидария, сухостроителство, фаянси, облицовки и мазилки. Оценяването на работата им беше поверено на собственици на строителни фирми, които освен за качественото изпълнение засичаха и времето. Най-добър в дисциплината фаянс и облицовки беше русенецът Мирослав Цонев. Мечта е за собствена фирма за ремонти. Противниците бяха сериозна конкуренция, с добри умения, добре подготвени. Виктор Гранчаров от Силистра участва за първи път, но това не му попречи да се класира първи в дисциплината сухостроителство. Тридена само практика имахме. 12-класничката Биляна учи интериорен дизайн в Силистра, но тук се състезава в специалността за маски. Споделя, че това е било предизвикателство както за техническите и умения, така и за въображението. Боле за изява и един вид оценяване на възможностите. Въпреки, че учи архитектурна реставрация, русенецът Максимилиан Димитров се оказа най-добрият зидар. Конкуренцията беше голяма. Все пак най-добрите от другите градове са борени срещу тях. Мисля, че се справихме доста добре. Историята на състезанието «Най-добър млад строител» е на повече от 20 години. Спазваме традицията, защото тя се оказа доста успешна в годините. Това мотивира учениците да покажат своите умения, своите знания, които са натрупали в периода на обучението си, да се изявят. Националното състезание ще е в Сливен на 11 и 12 май. Успех на русенци и на националния кръг, който е в началото на май, а сега ще отворим вратите към едно друго русенско средно училище. Йордан Йовков, казвам добре дошли на директорката Кремена Кръстева и на главния учител Валерия Лавчева. В деня на излъчването на това предаване, 28 април, е денят на отворените врати. Госпожо Кръстева, какво ще се случва? Деня на отворените врати е една поредица от събития, която нашето училище организира вече трета поредна година. Тази година под формата на Великденска бърканица ще бъдат представени на родителите и техните деца две работилници. Едната под формата на театрална такава, а другата работилница ще бъде Великденска. Като класните ръководители на бъдещите първи класове са организирали една постановка «Дядо и Ряпа», която е в по усъвременен комедиен начин ще бъдат представени самата театрална постановка, а другата работилница, Великденската работилница, ще има лазърки, които ще представят традиционните великденски обичаи. Децата ще имат възможност да оцветяват великденски яйца, да рисуват и да се забавляват. Доста шарена програма, разбира се. Целта са, предполагам, най-вече родителите. Разчитате да покажете привлекателния облик на вашето училище. Така е, да. Това, което направихме като предварително проучване е, че главно родителите се интересуват не толкова в кое училище ще учат техните деца, а и от това, кои ще бъдат техните класни ръководители.
това е възможност да се видят с разбира бъдещите класни ръководители. Разбира се, да се запознаят с бъдещите си класни ръководители на децата. Колко паралелки първи клас трябва да има? Две или три в Йовков тази година? Три паралелки имаме за първи клас, като даваме акцент на обучението по български език, математика, ще има и часове по английски език и ще имат възможност децата факултативно да изучават учебните предмети религия и росъзнание. Говорим за първи клас. И първи клас, да. Ами тук с нас е преподавателя по религия. Отворете малко вратата към тази специалност. Вероятно много от хората не знаят точно какво представлява. Накратко как бихте представили. Като се каже религия, си представяме едва ли не, че ще бъде нещо като църква, храм, проповед. В часовете по религия, които са факултативни, избираеми, децата изучават празниците. Да го кажем пак факултативни, избираеми. Избират се. Избират се всяка година от родителите. Те заявяват своето желание децата им да бъдат включени в обучение по този предмет. Децата се запознават с празници и традиции, които са характерни за България, с основните християнски празници, проследяват се в годишното им разположение и естествено се учат на нравствени добродетели. Какво бихте казали на вашите опоненти, които не са съгласни децата им да изучават религия и се противопоставят твърдо? Какви са ползите? Първо искам да кажа, че думата религия не трябва да ги плаши. Ползите са в това, че децата стават по-спокойни, по-уверени в себе си, добиват някакви нравствени качества, които се развиват от тях постепенно през годините, получават ориентации за това какво е добро, какво е зло, как да се отнасят към другите, включително и към родителите си с почет и уважение, да бъдат толерантни към останалите. Биха ви казали това нещо, не може ли да се внушава и учи без религията? Има ли някаква цел да бъдат направени вярващи? Вярата е нещо много лично. Училището дава познание. А вярата се формира в семейството и в личността по-отделно. Ние не можем да заставим някой на сила да повярва в нещо. Но можем да му дадем знание, което ще го направи с по-широк кръгозор. Още повече, че живеем в трудни времена. Да попитаме госпожа Кръстева, как се справите в тази сложна ситуация? Няма как да избегнем темата пандемия, COVID. Да, COVID ситуацията наистина внесе в началото особено лек дискомфорт при организиране на обучението на учениците. За наша радост, училище Йордан Йовков имаме единствени паралелки в гимназиален етап и министъра на образованието даде съгласие и разрешение там, където паралелките са единствени, учениците да се върнат присъствено в училище. И в момента в училището се обучават почти всички ученици, а всички изцяло в гимназиален етап са в присъствено обучение. Видяхме се с тях, когато снимахме училището и наистина се готвят и за бала си. Не в края мнение, на април. Да. Добре, нека да го посрещнат с много радост този празник. Сега, похвалихте се, че правите ремонт. Училището вече на колко години? Над 57 година. 57 година има нужда от ремонт. Похвалихте се, че ремонтирате със собствени средства. Да, така е. Подменяме частично дограмата на втория етаж на нашето училище, на основните точки, фоайето на училището, там където топлинната енергия най-бързо изтича. Факт е, че успяхме да направим известни икономии за това, че през изминалата година децата главно се обучаваха в електронна среда от разстояние. Това даде възможност да спестим определени средства от режийните разходи и разбира се да ги инвестираме в едно по-добра материална база в училището. В 8-ми клас по държавен прием ще има една паралелка с STEM профил, така ли ви казахте предварително? Така е, да. Какво представлява това? Как ще се случва? Да, STEM профила дава възможност нашите ученици да изучават профилирано софтуерни и хардуерни науки, като това развитие започва още от начален етап с компютърното моделиране, което учениците изучават и госпожа Лавчева е част и от това обучение на децата. Кажете и вие нещо за него към края на нашата среща.
Обучението по компютърно моделиране дава основа децата да продължат по-нататък изучаването на информационни технологии, информатика, софтуерни и хардуерни науки. И мисля, че е добра основа за тяхната подготовка в прогимназиален и гимназиален етап. Преди да влезем в студиото, си казахме, че искате да представите и проектите, по които работите или кандидатствате. Не подробно, разбира се. В какви сфери са, в каква област? Един от проектите е по национална програма «Заедно грижда за всеки ученик». Там се осъществяват дейности съвместно с учители и деца от детските градини, за да се осъществи плавен преход от детска градина към първи клас. Колегите заради пандемията тази година по нетрадиционен начин проведоха дейностите с материали, които заснемаха и изпращаха да бъдат гледани в градините. Поздрави за различни празници. Извинявайте, това е нещо като взаимоучителната метода от 19 век. Големите да се грижат за малките, да ги учат на поведение, да ги приемат в своите среди. Има нещо такова, да им покажат и хубавите неща на училищния живот по този начин, за да знаят децата от детската градина какво ги очаква за в бъдеще. Ами, благодаря ви за този разговор. Успехи на училище Йовков в Русе. Благодаря. Така, а ние завършваме с един репортаж за състезанието на професионалните гимназии и профилираните паралелки по туризъм на Северна България. Най-добър млад готвач и най-добър млад сервитьор. 11 отбора участваха в надпреварата в Русе. Вижте. 18 ученици от професионални гимназии по туризъм и от профилирани паралелки от средни училища от Северна България демонстрираха умения в кулинарно състезание. Според регламента на надпреварата, всички участници имаха еднакви продукти, с които да сътворят своето уникално и неповторимо ястие. През цялото време тяхната работа се наблюдаваше от професионално жури от шеф-готвачи. Две момичета защитаваха честта на домакините от професионалната гимназия по туризъм в Русе. Какви качества трябва да притежава млад човек, за да се занимава с готвене? Мисля, че той на първо място трябва да усеща и ароматите, и вкусовете, смисъл да има хубава представа за това, кое с кое се съчетава. Трябва да си е усилен, трябва да е добър, да се стреми в каквото желая да направи. Професионалната гимназия по туризъм в Русе, която беше домакин на надпреварата, има сериозни успехи през годините и завоювани челни места. В нея в момента учат 550 души. В училището се прилага дуалното обучение и младите хора имат шанс да работят в реална работна среда, благодарение на партньорството с Браншовия съюз на хотелиерите и ресторантьорите в Русе, каза директорът на гимназията Ренета Валева. Паралелката за дуално обучение вече втора година подготвя хлебари и сладкари. Те в момента са 10-ти клас. Обучението за сега върви съвсем добре, като искам да отбележа, че може би защото имаме подкрепата на работодателите. И двете момичета от професионалната гимназия по туризъм в Русе смятат, че състезание като това им дава шанс бързо да напреднат и да се самоусъвършенстват. Споделят, че не искат обязателно да упражняват професията на готвача, но се надяват един ден да имат възможността и средствата да отворят свое собствено заведение за хранене. Надявам се тези млади хора да осъществят идеите си тук в България. Знаем със сигурност, че кадърни готвачи и сервитьори се търсят. А професиите дават и възможност за собствен бизнес. Надеждата е, разбира се, обстановката около вирусната пандемия да се успокои час по-скоро и да се върнем към нормалния си ритъм на живот. Всичко добро и до нови срещи!